Аз съм един от хората, които ще си имат в Heatrix в България. Сега ще ви покажа един клип. Специално за вас съм пазил всичките честове, както виждате. Ще отворим 3 Silver честа и един Golden. Разбира се, вие тези тук, допълнително трябва да знаете за какво са. Трябва да погледна нещо. Окей, имаме отбор с хората, които снимаме. Dark Phoenix. Ако желаете, може да влезете вътре. Трябва да имате над 800 копии. Както виждате, 34 от 50 сме. Преспокойно може да влезете, има място. И да, нека почнем с отварянето на кутиите. Първо ще отворим тези тук. Мама още, разбира се. Супер. Ще отворим Crown честа. Супер. Някои от хората не ги използвам. Сериозно. Точно да не ми стигна. Ужас. Това също не го използвам. И ще ви обясня тези тук честове, както ги виждате. Отляво. Те ви стават на всеки 4 часа или 2 часа. Не се знае. А тези тук вие на 12 часа. Друго нещо. Този чест се печели като вземете 10 коронки, като ги събирате. И нека отворим първия Silver чест. Да не ми изпадне нещо хубаво. Втория. Третия Silver чест. И накрая Golden чест ще отворя. Едно ми си падна вече оттам нещо хубаво. Последствие ще си купя Magical Chest. Вече ми се е падал един. Бях много доволен. Ми са много хубави ми. Но ще има доста време да чакам. Giant Chest също съм го отварял. Giant Chest имаш, мисля, че 10 карти дава. В Magical 5. Не помня много добре. И нека отворим Golden Chest. 94 парички. Само ми се падат някакви неща, които не ги ползвам. Добре, това го ползвам. Това също ползвам. И това също не го ползвам. Това беше мене за клипа. Може да дадете лайк или да се абонирате. Все пак нови сме. Впоследствие ще почнем да снимаме игри, на които вие кажете. И разбира се, ето пак ще ви покажа как се казва името на клана. Ако желаете, може влезнете, има доста място. Разбира се, като свърши вече, не знам. Както виждате, има доста силни с над 2000 купи. Има с по 1000. Аз мисля, моите са много малко. Аз имам 873. Това са ми картите. Дека. Този ползвам. Вече мога да си ги апгрейдя. Мале, 1000 парички ми иска. Стига, бе. На 2-4. Няма да ги апгрейдвам, ще събера повече пари да ги апгрейдвам наведнъж. Добре, това беше всичко от мене. На новия харесал клипа. И до скоро.